Заглавие: в началото бе Словото и здравето. Дата: 24 август 2019 година. За мисълта американският философ Уилям Аткинсън е казал следното: реална вещ като всеки материален предмет. Тя представлява фина форма на материята и груба форма на духа. В природата съществува само една субстанция, проявяваща се в различни форми, от материалните до най-фините форми на духа, и това е мисълта. Край на цитата. Казано накратко, мисълта може да бъде материализирана, включително мислите за здраве. Цитирам Лилиан Уайтинг: когато обектът или целта вече съществуват във вид на мисъл, тяхната реализация в осезаема и видима форма е само въпрос на време. Видението винаги предхожда осъществяването. Край на цитата. Човек е способен да усили въздействието на своите мисли. Цитирам Брайс Емарден: възможностите на мисловната тренировка са безгранични, а резултатите от нея – вечни. Но както и преди, само малцина успяват да насочат мислите си в правилното русло, което би им донесло успех. Обикновено всичко се оставя на самотек. Край на цитата. Ние непрекъснато, във всеки един момент творим бъдещето си чрез нашите действия, бездействия, чувства и мисли. В песента «Играта на мозъка» на Джон Ленън се казва: ние играем игрите на мозъка, творейки бъдещето си от сегашния ден. Край на цитата. Мисълта е заразна. Мислите, които присъстват в нашите умове, дори да не бъдат реализирани от нас самите, може да бъдат прихванати от съзнанията на други хора и евентуално реализирани от тях. Тоест, изграждайки навика да мислим по-позитивно, създаваме в света ментална атмосфера, която прави по-вероятно и други да започнат да мислят по-позитивно. Цитирам Уилям Джеймс: в нашето подсъзнание е скрита сила, способна да преобърне света. Край на цитата. Според различни религии, всичко е започнало като мисъл и слово. Словото е проявена мисъл. В Евангелието на Йоан, глава 1, стихове от 1 до 3 се казва следното: в началото бе Словото, и Словото беше у Бога, и Словото бе Бог. То в начало беше у Бога. Всичко това чрез Него стана, и без Него не е ставало нищо от това, което е станало. В същата книга, стих 24 на глава 4 гласи: Бог е дух, и ония, които му се покланят, с дух и истина трябва да се покланят. Цитирам книга Битие, глава 1, стих 27, и Бог създаде човека по своя образ, по Божия образ го създаде, мъж и жена ги създаде. Край на цитата. Бог, който е дух и в когото е съзидателната сила на Словото, е създал човека, първо също като дух, по свой образ и подобие. Така както човек носи гените на своите земни родители, така по силата на своята духовна природа той носи божественото ДНК. Творещата сила на мислите и думите е част от божествената ни кръв. За мен тези текстове от Библията доказват, че Светото Писание признава по косвен начин сътворителната сила на човешката мисъл. Когато са обединени мислите на повече хора, въздействието им е по-голямо. Цитирам откъс от Свръхсетивното на Дорис Ейджи. В тази книга се разказва за философията и предсказанията на американския ясновидец Едгар Кейси. Веднъж, създавайки едно тълкуване, Кейси разгледал въпроса дали обединената мисловна мощ на много индивиди може да промени хода на физическите събития, или не. Той отговорил: ние виждаме, че ако мислите на много индивиди са насочени към една фокусирана точка,
състоянието й бива повлияно от преманаващата мисловна сила, когато мислите са насочени. Предаването на духовни вълни постепенно става реалност, точно както светлинните и топлинните лъчи в материалния свят сега се използват от хората. Точно по такъв начин в духовен план елементите на духовното предаване или прехвърляне могат да станат реалност. Ето и други текстове от Евангелието на Матей, в които се показва значението на вярата за постигането на изцеление. В глава 9, стихове от 20 до 22 се казва така: и, ето, една жена, която имаше кръвотечение 12 години, приближи се изотзад и се допря до полата на дрехата му, защото си думаше: ако се допра до дрехата му, ще оздравея. А Исус, като се обърна и я видя, рече: дързей, дъщерю, твоята вяра те изцели. И от същия час жената оздравя. Стихове от 27 до 29 на същата книга гласят следното: и когато Исус си отиваше оттам, подир него вървяха двама слепи, които викаха, казвайки: смили се за нас, сине Давидов. И като влезе в къщи, слепите се приближиха до него, и Исус им каза: вярвате ли, че мога да сторя това? Казват му: вярваме, Господи. Тогава той се допря до очите им и рече: нека ви бъде според вярата ви. Христос им е помогнал, но е било нужно да вярват, че може да им помогне, за да не бъде блокирана изцеляващата му сила. Забележете, в първия случай дори не е била необходима, каквато и да е била активност на Божия Син по отношение на здравословния проблем. Достатъчно е било жената силно да вярва, че докосването и до дрехата му ще я излекува. Излекуването е дошло благодарение на силната й вяра. Сама се е излекувала. Ролята на Христос е била да ускори оздравителните процеси, които тя самата вече е била задействала. Припомням библейските думи: твоята вяра те изцели. И от същия час жената оздравя. На енергиен план тя вече е била здрава, предстояла е материализация на желания резултат. Смятам, че православната църква по един косвен и неволен начин признава силата на мисълта, защото си служи с молитви, Киприянови, Василиеви, против магии, уроки, заклинания. При една магия първостепенно е значението на енергията и на вярата на магьосника, че магията му ще постигне целта си. Разните ритуали са второстепенни, те имат за цел усилване на вярата в действието на заклинанието, а понякога и всяване на страх в набелязаната жертва, с което тя да стане податлива на зловредните енергийни въздействия. Магията е насочена енергия, насочена мисъл. Освен когато се страхува, човек е податлив на внушения и когато спи. Тези внушения могат да бъдат и негативни, и позитивни. Като например, с всеки изминал ден здравето ти се подобрява. Ти си здрав. Тоест, човек може да използва внушенията не само в своя помощ, но и в помощ на други хора. Следват думи на учителя Дънов от глава 9 на книгата «Здраве и болест», съставител доктор Васил Верев: ако някой от вас заболее, вие можете вечер, когато той спи, да изпращате към неговото подсъзнание добри мисли, че той ще оздравее, ще се поправи скоро. Чрез закона на внушението вие можете да помагате на болни, на бедни, на отчаяни хора. Велик, мощен е законът на внушението. Достатъчно е чрез този закон да внесете една добра мисъл в своето подсъзнание или в подсъзнанието на някой ваш ближен, за да се реализира тя. Ако успеете пък да внесете една добра мисъл в свръхсъзнанието, тя още по-скоро ще се реализира. Всички недъзи могат абсолютно да се изправят, но при условие на абсолютна вяра. В свръхсъзнанието човек може да проектира всичко, каквото пожелае,
Но без никакво съмнение, човешката мисъл е свързана с жизненото електричество в живота. Когато мислите са положителни, те привличат жизнените сили към себе си, а когато мислите са отрицателни, тия жизнени сили се разпръсват, отдалечават се от човека, вследствие на което се появява заболяване. Силата на човека седи в неговата мисъл. Мисълта храни човека така, както и хлябът. Ако мислите на човека не са здравословни, колкото и да се храни физически, той пак ще линее. Христос научил злото да се побеждава с добро, с любов. Дънов е съветвал, като се появи една лоша мисъл в съзнанието ни, да я заменим веднага с добра, да й противопоставим една светла мисъл. Ако, например, заменим тумор с числото -1, а насочването на позитивна енергия към тумора с +1, то тогава би могъл да се получи резултат равен на 0, както в математиката, т.е. туморът да изчезне, както например е станало в описан от Сергей Лазарев случай. Болният от рак може да подпомага лечението си, като се концентрира и си представя проблемния участък облен в светлина, бяла или розова, и как образуванието се смалява все повече и повече, изчезвайки съвсем. Джон Кехоу, гуруто на позитивното мислене, отдава голямо значение на редовността в практиките. Той споделя виждане, което може да се изрази така: по-добре всеки ден по 15 минути, отколкото през 1-2 дни по 30-45 минути. Хубаво е да си припомняме тези думи на Пауло Коелю: когато човек силно желае нещо, цялата вселена му съдейства. Статията, която чухте, е взета от блога ми в сайта blogger.com.